Ех, отминаха много години, бях с Ванечка, Стойка и Донка, не сполучих с брака в чужбина и с мечтата за малка японка. Мъничка японка ще си взема, чанрата е ни много ени. Левът български още си страда, даже футболът вече е в криза. Не заминах и екса Канада, просто те не ми дадоха виза. Тъщата да ме прощава. Благодаря ти много, мила! Пардон. Моите партии, бивши, любими, още лъжат ме с фрази крилати. И крадях вече, Боже, прости ми, но спасяваш ме ти, адвокате! Талони. Аз съм просто артист, аз съм майстор. Всеки ден кръг ще ме гони. Всеки ден ли е петък 13-ти? Петък, петък 13-ти е. Ла, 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 ла. Ех, защо аз си нямам калашник? Казала правен, значи го бива. Да застрелям и спомен и прашни. И тази действително дива. Ех, защо аз си нямам калашник? Казал лък правен, значи добива. Да застрелям и спомени прашни. А и тази действително дива. Бум, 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 ще си купя автомат. Как бързо минават годините. Ех, майка му стара. О, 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 о.